15-20 години се забелязва така един сериозен отстъп в този спорт, в финансирането. И сме си поставили като цел да го популяризираме в града, да привлечем колкото се може повече деца за тази кауза, защото Варна е морски град и е изключително важно това нещо се случва. По отношение на това, което е станало вчера в София, избора на нов управителен съвет и контролна комисия на Българската федерация по ветроходство, Гергана е права, имаме двама души в управителния съвет, един в контролната комисия.